Гражданското образование като инструмент за защита на демокрацията, част от темите в рамките на националната инициатива на Фондация Европейски институт КЛАС – критични, любознателни, активни, смели, която цели насърчаване на гражданското образование и медийната грамотност на ученици от горните класове. За 2 години проектът е обхванал стотици учители и ученици в работата си по развитието на знания и умения в тези 2 области. За значението на демокрацията ще говорим сега с политолога и социолог доцент Антони Гълъбов. Добро утро! Добро утро! Доклад, част от програмата, който обхваща 42 държави, показва, че почти половината страни все още нямат разпоредби за подготовка на учители по гражданско образование по време на тяхното следване висше образование. Така е. Доброто е това, че вече от 1 година в българското средно образование в 11-ти и в 12-ти клас беше въведено гражданско образование. Имаме 3-ти и 4-ти клас човек и общество като предмет. Втората половина на 10-ти клас история и цивилизации има една малка част от учебното съдържание, която е България след 1989 година. Но всичко това като промени през последните години ще започне да дава резултат след време. Ние имаме всъщност 30 годишен период от време, в който българските ученици и респективно младите хора в България нямаха систематизирано обучение по гражданско образование. Каква е причината за това според вас? Много трудно е да се каже. Всъщност в България се въвежда гражданско образование веднага след освобождението, края на 19 век, когато и в Съединените щати. Ние имаме традиция на гражданско образование до 1944 година, след което всъщност имаме един огромен период от време, в който отчасти то беше подменено по време на тоталитарния режим с това, че висяха в коридорите портретите на членовете на Политбюро, на ЦК, на БКП. Но факт е, че през тези 30 години, въпреки усилията на много екипи, на много колеги, въпреки много наброя инициативи за възстановяване на гражданското образование, не успяхме да постигнем резултат. Какви са особеностите на различните възрастови групи деца относно знанията им за демокрация? Говорим за у нас, защото като че ли напоследък дебата какво е демокрация е доста засилен. Аз в момента завършвам една книга, която е посветена точно на това. Големият проблем е, че през последните години имаме разколебаване на отношението към демокрацията изобщо. И ако в западните общества то е резултат на друг тип процеси, при нас в известен смисъл е още по-сложно, защото се оказва, че демократичните ценности, правата на човека, културното многообразие, всичко това, което са големите теми на съвременния европейски модел, в крайна сметка са разпознати от по-млади хора с по-високо образование, с по-високи доходи, живеещи в големи градове. С други думи, самата социална основа на разбирането за демокрация започва да се стеснява, което е много, много сериозен проблем. Освен всичко останало, имаме много силната тяга към авторитарен режим, към разпознаването на властта през един център, през един човек по възможност. Нещо, което няма нищо общо с демократичните принципи. Как гледат обаче учениците, с които сте работили през тези 2 години, на нуждата от демократични ценности, разбират ли ги и какво смятат за изборите, ми е много интересно. На мен в период, в който ние постоянно ходим на избори и трябва да решаваме нещо, смятат ли, че е важно да се гласува? Разбират ли защо е важно да се гласува? Че това е право, задължение? Преди това искам само да допълня, че ние работихме и с учители. Синдиката на българските учители, доктор Янка Такева, много активно беше партньор в реализирането на този проект и ние работихме и с учителите. Така че разбирането, което имат самите учители, да видим по какъв начин може да се пренася, как се пренася знание. При учениците от по-високите, вече в края на средното образование, автоматично се възпроизвежда същия този песимизъм и скептицизъм по отношение на изборите. Разбирането за това, че изборите са предварително определени, за това, че от личното ни участие не зависи нищо. С други думи, имаме
практически липса на филтър в собственото им разбиране по отношение на това, което чуват около себе си. И това е част от другия огромен проблем, пред който се изправяме, защото дигиталната трансформация променя знанието. Тези млади хора вече са потопени в един информационен поток, в който имат все повече информация и все по-малко знаят. Да, вероятно се губят. Ние самите се губим в цялата информация. Това е големия проблем, защото всъщност при липсата на устойчиви ориентири, този огромен информационен обем по същество води до дезориентация. Как обаче се обяснява на тези деца, че гражданското образование е основата на едно здраво гражданско общество? Лично аз предпочитам да мисля, тъй като всъщност нашата работа, този наръчник, който направихме за гражданско образование, не случайно го нарекох пътеводител, защото целта е в крайна сметка да се ориентираме в онова, което се случва наоколо. Разчитам на един подход, в който се формира разбиране за конкретни понятия. Връзките между тези понятия, те ще ги направят. Важното е да имат тези ориентири. И в този смисъл, абсолютно прагматично, разбирането за това като граждански права, какви са отношенията между държавата и гражданите. От гледна точка на отношението към собствеността, от гледна точка на отношението към парите, към данъците. Всичко това, което в крайна сметка изгражда основата на гражданското право и на възможността ни да постигаме цели през законни средства, а не опитвайки се да заобиколим или прескочим закон. Какви са вашите изводи след тези две години и работата с всички тези учители и ученици? На първо място, големият дефицит не е точно и единствено в това, че е липсвала такава дисциплина. Големият дефицит е още на равнище правно съзнание, на равнище правна грамотност. Около 20% само от пълнолетното българско население отговаря, че е чело Конституцията. И това е така от повече от 20 години. Това го забелязваме особено силно напоследък покрай неспиращия дебат за това да променяме ли Конституцията, да, какво да пише. Именно защото не познават основния закон, много хора смятат, че могат да си го напишат по Фейсбук. Но основите на гражданското образование трябва да минат през тези базисни разбирания. Първият ни учебник български по гражданско образование е описвал кой какво прави. Княза прави това, парламента прави това, Министерския съвет прави това, за да създаде някаква обща картина, спрямо която всеки човек да може да ориентира собствените си очаквания и да се опита да постига целите си. Кои са най-големите заплахи за демокрацията в наши дни? Само тази повсеместна неграмотност за това как функционира държавата и какво трябва, всъщност за какво трябва да служи политиката или има други? За мен самия най-големият проблем, най-голямото предизвикателство е как да пренесем европейските ценности, разбирането за демокрация, разбирането за права на човека, формирано повече от 3 века, как да го пренесем в дигитална среда? Защото там се губи знание. Онова, което се възприема като естествено, като че ли дължимо на всеки от нас, не се разбира, че то се постига всекидневно. Това е всекидневно усилие. Демокрацията е всекидневно усилие. Това не е единствено и само участие в избори. И именно за това, че между изборите не правим нищо, затова имаме тази толкова негативна тенденция на спад на участие в избори, защото ние решаваме, че след като сме избрали веднъж някого, можем да го оставим да прави каквото иска. Не е така. Докато не разберем, че демокрацията, както казваше един колега, е като велосипеда, първо трябва да го откриеш, след това да се научиш да го караш и след това непрекъснато да въртиш педалите, за да не паднеш. Така е. Да, казват, че карането на колело не се забравя, пък ние май напоследък забравяме. Аз не знам дали се научихме да караме това колело. Открихме го, но не знам дали се научихме да го караме или само се разхождаме с него, пресичайки по пешеходните пътеки. Означава ли
основата, която дава гражданското образование. В бъдеще, вие казахте, че резултатите ще ги видим по-натам във времето. Така е. Но означава ли това, предполага ли по-активно гражданско участие във властта и по-скоро граждански надзор на това какво правят политиците? Искрено се надявам да е така, защото качеството на демокрацията зависи от участието на гражданите в процеса на взимане на решения. Ние имахме много примери през изминалите години на това, че когато гражданите не участват в процеса на взимане на решения, решенията обикновено нито са приети, нито са ефективни. Така че това е усилие, което трябва да положат и самите политици, защото всеки опит за затваряне на управлението, всеки опит за обезвъздушаване на този процес, по същество увеличава недоверието в гражданите и намалява ефективността на политиката. Това процес само у нас ли е, когато говорим за гражданско образование и въобще за обърканите възприятия на младите хора? Къде се намираме ние сравнено с останалите европейски държави, да кажем? Може би в сравнение с другите държави излезли от тоталитарния режим, защото така или иначе западноевропейските общества имат много активна гражданска среда, в която децата много рано разбират какво означава доброволно участие, какво означава благотворителност, какво означава екологични инициативи и така нататък. При нас е по-трудно, защото държавата се мисли като враг. Държавата се мисли като нещо, което по-скоро трябва да се преодолее или да се заобиколи, или да се възползваме от нея, а не като наше съгласие, не като съгласие, което постигаме непрекъснато. Така че в това отношение ние се забавяме в качеството на демокрацията си, спрямо останалите страни, излизащи от този период. Развитието си, като винаги ще носим по някакъв начин следите на този тоталитарен режим в отношението си и към институциите и към държавата. Така че трябва да се опитваме да го преодолеем, да знаем, че го носим със себе си, за да можем да го преодоляваме. Аз си мисля, че всички тези теми, които засегнахме, са една много добра основа за един по-широк обществен дебат за значението на демокрацията. Много ви благодаря за това участие.